То здравейте хора, аз съм Дарк, имам Shadow, сега снимаме на играта. На играта Switch.io и почвам. Името ми е Бак. И умрях. Ами, защото нета ми е слаб. Може да показва, че е чисто в новия Windows на 7 и на 8 показва всичко. Оп. Един тук го убихме. И той се замина. И не мога да му изям това. На шлокавица. Как така ще му убий това? Добре. Продължаваме към играта. Аре, то бавен интернет де. Боже, господи, боже. Стига. Добре. Тези стрелкички тук ще ги зюм. Цъкам. И добре, започвам. Сериозно. Трябваше да направя това нещо много пак. Ще го напиша грешно, както Вената го беше написал. Ако ли сте гледали клипче на Вена? Да. Веднага. Вижте. Отидете и го вижте. Ще има линк в описанието за канала му. Но това лесно, просто пишете Вената в там, търсачката в YouTube. И ще го намерите. Той е един от пак най-известните ютубъри. Колко е голямичък. Голямичък пък аз. Добре, ще играем така по-приближен екран. Тук са бос на 100%. Да. Много ясно. Това клип ще е малък, защото не ми правят така, като ми лаги малко. В смисъл ще е малко. Това клип ще е поне 5 минути. И да, хора, познайте какво. Вече ще мога да снимам повече клипчета с бандикам. В смисъл, с повече време, не само 10 минути. Охо! Просто се радвам. Ще мога да снимам поне, ще направя поредица на Майнкрафт от половин час. И да, тук после ще обхвана. Майка ти, как ме го изпревари. Ти си точука. Да, 50%. Дори аз не знам, просто гледах. Ако не сте гледали канала на най-дебелото момиче в света, Фифит 1, погледнете го. Само го погледнете. И скоро очаквайте влог с хейтерите. В смисъл влог за хейтерите. Очаквайте. И да, много хора ми писаха на лично в Facebook страницата, че искат да направя този влог.
Мисля да е повече клипчето. Но ще пусна бандикана да може да го спра на 10 минути, защото ще му трябват гигабайти за поредицата на Майнкрафт. Ти си точилка, точилка. Добре, как умрях сега? Още една игра направим. Добре, стига с тях хора. Ти си точилка, точилка. Живеем в мечтите ти, точилка, точилка. Мечтите ти. Got it. Хора, това беше всичко от какво да се клипчето харесало и да, чао.